Как да изберем точните безжични слушалки за нас? Днес ще си отговорим на този въпрос, като сме ви подбрали 3 коренно различни модела на Huawei, всеки с различни способности и в различен клас. Нека видим кои са тези слушалки. Huawei FreeBuds 5i са може би най-леките, достъпни и високотехнологични слушалки, които може да си вземете. Само една от тях тежи под 5 грама. Това е по-малко от монета от 20 стотинки. Слушалките са с силиконови тапи и прилепват плътно в ухото. Благодарение на малкото им тегло, лесно може да забравите, че ги носите. Звукът е мек и плътен. Той се генерира от 10 мм динамичен драйвер и преминава през специална диафрагма от полимерен композит. Huawei FreeBuds 5i са с сертификат за Hi-Res звук. Това означава, че качеството на аудиопредаването е изключително добро. Песни с висока резолюция може да слушате от всички стриминг платформи, като Spotify, Tidal, Apple Music и други. Huawei FreeBuds 5i идват с технологията Adaptive Ear Matching. Тя сканира формата на вашето ухо и настройва звука спрямо акустиката му. Естествено, слушалките са и с активно шумоподтискане с изкуствен интелект. С напълно зареден кълъв, Huawei FreeBuds 5i могат да издържат 28 часа. Само 15 минути в зарядното ви дават още 4 часа слушане на музика. Към днешна дата може да откриете Huawei FreeBuds 5i за 129 лева. Huawei FreeBuds Pro 3 са идеални за тези, които искат да се отцепят от околната среда и да се потопят в своя вътрешен свят. Едва ли ще намерите по-премиум тапи от тези. Слушалките с Hi-Res звук или звук с висока резолюция. Той е подплатен от най-върховите и иновативни кореци и технологии. В основата му стои специален двоен драйвер, който е съчетан с 11 мм ултрамагнитен бас драйвер. Резултатът е невероятно плътен бас, но и кристално ясни високи честоти. Слушалките идват и с адаптивен битрейт. Троен адаптивен EQ алгоритъм с изкуствен интелект сканира формата на вашето ухо в дълбочина до най-малкия детайл и настройва звука спрямо вашата лична акустика. Всъщност, технологичните решения в FreeBuds Pro 3 са толкова много, че е по-добре да прочетете нашата статия. Само ще кажем, ако сте меломани, то едва ли сте чували любимите си песни по толкова добър начин. Разлика определено има. Huawei FreeBuds Pro 3 идват с активно шумоподтискане от нова генерация. Технологията разчита на специални микрофони и на мощен многоканален изкуствен интелект. Трябва да отбележим още, че слушалките са с сертификат за водоустойчивост. Благодарение на кутията имате цели 31 часа време за слушане. Дългият живот на батерията ги прави перфектните слушалки за соло пътешественици. Huawei FreeBuds Pro 3 могат да се намерят за 399 лева. Идва ред и на най-новите слушалки за 2023 година. Дни преди края й, Huawei представи революционните FreeClip. Това са първите слушалки с Open Ear дизайн в света. На практика те едва се долепят до ухото ви, без изобщо да влизат в ушния канал. Слушалките са съставени от два компонента. Технологичният Comfort Bean с формата на бобено зърно стои зад ухото, а Acoustic Ball е малкото топче, благодарение на което звукът гали вашия слух. Те са свързани посредством мостът си Bridge дизайн. Когато ги носите, слушалките напомнят на стилна обеца. Освен стилен, дизайнът им ги прави изключително стабилно стоящи в ухото. Дори да скачате на въже, FreeClip ще останат на мястото си. FreeClip са уникални още с това, че не правят разлика между ляво и дясно ухо. Това ги прави супер лесни за слагане и носене. За кого са подходящи FreeClip? Те са идеални както за хората, които работят в офис, така и за хората, които се занимават с спортуване на открито. Едва ли ще намерите по-добри слушалки за майки с деца или за хора, работещи в динамична обстановка. Освен това, те са изключително удобни за целодневно носене. За разлика от тапите, с FreeClips може да имате винаги представа какво се случва около вас. Въпреки това, слушалките са доста мощни и с изключително качествен звук. Те имат система за активно шумоподтискане с изкуствен интелект, така че стига да искате, вие може да минимизирате околните шумове. FreeClip могат да издържат цели 36 часа слушане на музика с кутийката, а без нея имате цели 8 часа. Освен това, слушалките са водоустойчиви, което ги прави идеални за силови тренировки. Продажбите на FreeClip още не са стартирали, но се очаква цената им да бъде около 399 лева.